Здравейте! Какво представлява всъщност запис на заповед? Дали той като документ може да съществува самостоятелно и да породи самостоятелно своите правни последици или по-скоро задължението на длъжника да заплати на кредитора сумата такава каквато е обективирана и вписана в записа на заповед, или задължително трябва да бъде изключена и друга сделка, да кажем договор за заем, договор за наем, договор за поръчка и всеки друг договор, в който тази сума, такава каквато е вписана в записа на заповед, да бъде обективирана и в този договор и записа на заповед да служи само единствено като обезпечение на каузалната сделка. Затова по принцип се нарича каузална сделка и абстрактна сделка, тъй като преди години се възприемаше, че записа на заповед има единствено и само акцесорен или по-скоро подчинен характер и не може да съществува самостоятелно и не може самостоятелно да породи своите правни последици, а задължително следва да бъде установена и каузалната сделка такава каквато ви описах. Затова и практиката беше такава, че ако длъжникът по запис на заповед или по-скоро издателя на запис на заповед направи възражение за липсата на каквито и да е отношения, в такъв случай върху кредитора попадаше тежестта, доказателствената тежест да докаже наличието на подобни отношения. Но с новата практика на съда, съдът възприема, че записа на заповед като абстрактна сделка може самостоятелно да породи своите правни последици или задължително е само записа на заповед да притежава своите задължителни реквизити, такива каквито те са вписани в Търговския закон, при което издължение на съда е да обследва неговата редовност единствено само от външна страна или по-скоро да провери дали е редовен като документ, дали е законосъобразен. От тук нататък съдът възприема, че записа на заповед поражда своя менителничен ефект и в тежест на длъжникът е да посочи, че действително съществува някаква каузална сделка. Говорим за договорите, така както са описани в настоящото изложение, при което отношенията, които следва да бъдат установени от длъжника, не следва да бъдат едни общи отношения. Просто той да каже, че между кредитора и между длъжника са съществували някакви отношения, а той е длъжен да посочи конкретната сделка, по някакъв начин да конкретизира, да посочи нейните параметри, кога е сключена, между кого е сключена, за каква сума, за какво са се договорили страните в нея. От тук нататък тежестта на длъжника или по-скоро неговата защита е да покаже само единствено наличието на правопогасящи факти от негова страна към страната на кредитора. Или той следва да докаже, че действително сумата е погасена или са настъпили други обстоятелства, по които по някакъв начин са прекратили материалното или процесуалното право, а може би и двете, на кредитора да претендира сумата към длъжника. Като съдът възприема, че каузалната сделка тя продължава да съществува и че записа на заповед не може да бъде издаден без наличието на някаква друга сделка, но съдът възприе, че отношенията, които са възникнали в ето тази сфера, в сферата на отношенията между поемателя, съответно и кредитора, поемателя на задължението и кредитора, съществуват само и единствено в тази сфера. И установяването на отношенията следва да бъде абстрахирано и следва да бъде конкретизирано в едно съдебно производство, именно и само ето тук, в тази сфера. В отношенията, които са възникнали при издаването на записа на заповед. Съдът възприема, че каузалната сделка съществува, но отношенията между кредитора и между длъжника по тази сделка по никакъв начин не могат и не касаят отношенията, които са възникнали между кредитора и длъжника в ето тази сфера, в сферата на записа на заповед, при което съда възприе, че при наличието на един редовен запис на заповед, неговият менителничен ефект или по-скоро задължението на длъжника да заплати безусловно и неотменимо сумата такава каквато е посочена в документа, е обективирана и съответно тя поражда своите правни последици.
Това, което ви препоръчвам като адвокат е, когато ви възникне подобен казус, задължително се обръщате към лице, което е компетентно и което може да ви помогне. По никакъв начин не ви препоръчвам да поемете своята защита самостоятелно в съда, а да се доверите на уменията и качествата на квалифициран специалист в тази област. Благодаря ви.